Какво можем да направим, за да подкрепим свободата и едновременно с това близостта във връзката? На първо място да изследваме тези две неща за себе си. Да разгледаме как си давам аз свобода на себе си. В какво се усещам свободен? Мога ли да бъда свободен с моя партньор? Ако искам да подкрепя в себе си повече възможността да си давам свобода на себе си или на партньора, много добре е да се включи някаква активност, спорт, хоби, да се свържа с творческата си енергия, да мога да се отдалеча от връзката, в смисъл да обърна фокуса си и към всички други сфери на живота си. Да започна да експериментирам с това да съм по-спонтанен, да правя непланирани неща, да се включа малко повече в социалната си среда, да започна да поема малки рискове в ежедневието. Дори ако щете да смените маршрута, по който се прибирате от работа в къщи. Да усетя малко повече какво искам, а не какво трябва. Малко по-малко да подхранвам страховете си и много повече желанията си, онова към което се стремя, целите си, там където имам копнеж, там където горя. Да си намеря образи, хора около себе си, които ме вдъхновяват да правя това. Да предоговоря някои, може би, поведения или оговорки, които имам с човека до себе си, ако вече се чувствам ограничен в тях. Добре е ние да подкрепим страстта в себе си не само в партньорството, а по принцип в живота. Защото страстта може да сменя обекта си, но нейното качество и мястото, от което идва вътре в нас, не се променя. Затова, ако искаме свобода, подхранваме живеенето с страст. А това означава творчество, позволяване и спонтанност. Риск. Ако от друга страна имам нужда малко повече да се заземя, успокоя, да се насоча към ние, към общото, към взаимност. Това може би означава да си създам малко повече усещане за постоянство, за някаква рутина, да се опитам да изследвам как мога хем да бъда нов, но едновременно с това да следвам и някакъв порядък, нещо, което се случва за по-постоянен период от време в живота ми. Да не се притеснявам от това, че нещата се повтарят. Да открия спокойствието, релаксацията в това, което е повторяемо и заедно с друг. Дори дребни неща, които иначе мога да върша в ежедневието, всъщност могат да ми създадат или усещане за уседналост, което може би не е добре, или усещане за една основа, от която аз да усещам подкрепа. Нещо, което ще бъде важно за мен да нося със себе си, независимо къде съм и независимо с кой съм. Това означава да имаме едновременно криле и корени.